Здравейте хора, аз съм Данай PvP и ще си смена името спокойно. И днес играем Лига. Както виждате, в момента играем с кой? The Shadow. И те се чуват в клипа сигурно. Аз съм слушалки, ако не се чуват и си говоря сам. Бъдете спокойни, не е така. Тук до мене също е... кажи си името, защото аз не знам кой име си избираш ти. Кой, аз ли? Да. Не знам аз. Ами Вано Веригата е тук. Веригата. Да, Вано Веригата е тук. И Имат бит. играм на нормалка, ако това се чудите. Направих един клип и на ракет и загубих, така че няма да го качвам. По-добре да кача този. И да. Надявам се да бием тази игра, но нещо да направим. Аз съм с Ясу и ако не виждате проплей с Ясу, аз не го играм чак толкова, така че... Мога да ме гледате мен. Да, гледайте него. Базикам се. Той има нов акаунт между другото. Да, защото ми този. откраднаха Опасно предишния. заразен. Да, откраднаха ми предишния и сега си дигам нов. О, Между другото имат Blitzcrank, когато почнахме ли? да. Имат Blitzcrank, Hustle Country, имат Калиста, което Окей, е... ще почна и аз да снимам на 3. Един момент. Добре, ние ще пазим тишина. Той си на боти си сменили си? Окей, чакайте. Да, с тебе съм. Той сега почва да снима хора. Ние ще пазим тишина. Окей, 3, 2, 1. И здравейте всички потребители на YouTube, аз съм вашата Сянка и това е поредният епизод на League of Legends. Днеска играме Normal Cup. Това е новият ми акаунт, защото... Ето, това е името отгоре, опасно заразен. Това ми е новият акаунт, защото предишно ми го откраднаха, който бях нали 30 лево. И сега започваме да дигаме акаунт наново. Сега сме 6 лево. Играме заедно с Лео Меспича, който е с... той ми е съпорт с Треш. И с Danai PvP, който е с Ясотоп. Накратко слаг делим, ако някой не ако знае. някой не знае. Да. Аз по принцип имам скина, но сега не съм с него. И така, нека започваме. Надявам се клипът да ви хареса. Ако така, моля се абонирате и така, започваме. Те се сливат. Хора, вижте сега ще вземем First Blood. Калиста. На Треш му това. На Z. Мале, сега ще го отрепете то. Бандем. То флашна. Лоле. Не, мъртъв и стига. Денис, го правиш? Не е мъртъв. Да. Не е мъртъв. Аз трябваше да си набия Q-то, ама не успях. OMG. Фобеле бланк. Yes. Между другото, Калиста и Blitzcrank се сляха. Сега точно. Окей. Очаквайте също така да кача клип на Minecraft Mini Games. И аз ще кача с него. Да. Ще кача Ако ви хареса поредицата на Защо Minecraft... мръдне? Ако ви хареса поредицата на Minecraft Mini Games, ако ви хареса, ще качвам още много, заедно с Danai PvP. Да, и аз ще качвам Кратко слаг Dream, който не знае кой е Danai PvP. Да, защото... Просто си сменя името. Добре, стига си фармил. Стига си дроминината, защото не мога фарм. Много фарм по ми. Окей. Аз кънтър Blitzcrank, който е доста... Ти що мисля, what? Аз защо не съм с Quickcast? Окей, да знам. И сега сме само 6 лево, имаме само флаш и хил, това са най-хубавите спелове, които имаме за 6 лево. Нямаме флаш, нямаме смайт, нямаме игнайт. Fuck my life. Дай се, почти се римуваше между другото. Опа, Абе, не! сори. По другото. Скачам ли? Аре ще му скачам. Аз няма го полквам още, защото съм на кола и съм той левел. Аз той вече И този клип, хора, дори да е дефит, пак ще го качи, защото искам поне да гледате как... Абе, аз си качвам клипове, дори да губя и да не губя, аз си ги качвам, какво ми дрем, дали губя. Не, просто дефитовете бързо свършват, аз нещо е бързо клипа да свърши. Мина просто. Аре бе, няма ли бързо да дигам? Тъквора те хилна. Сори. Не, това е Калиста, са какво спрем. Уау. Нищо, споко. О, снайпа, I won. Не успях да стакна. Мен ми залаги какво на време. Чакайте малко. Аре бе, нещо малко ми лагва. Така, би трябвало да се чувате добре според. Надявам се на клипа да не лагва чак толкова, сори. И за резолюцията също, ако е лоша. Просто... Съм малко друго. Трябва да даш на... Еди си на мета.
Кой? Ахледи се на ламета. А. О. Ма аз не играя И Creative. хора, да кажа също, което каза Shadow. Аз почвам поредица на Minecraft Mini Games и ако ви хареса, продължавам да снимам. Толкова. Особено във ваканцията ще снимам, бъдете спокойни. Тези, които ме гледат. Какъв е това? А ти беги от джъгърна, защото... Моля? Беги от гарен, защото е джъгърна. Да, ама аз го стъмвам. Много лесно. Да, потреш. Аз го дигам. И той човек не може да ми пропусне торнадото. Гледай го, не може да ми пропусне He's на dead, my торнадо. friend. Good job. Бъл по калиста. Да бе, да. Значи по ще се дам. О, what the fuck. Ахрито, що не ми хелпва? Моля те. Защото Ахрито е тоти. Защото аз съм... Не бе, не е Ахрито, а мастера. Аз нямам мана, фък! Нямам мана! I don't have мана! Аз ще да бесик атак на забога. Добре, сега ще го си набия торнадото, той не може да ги избягва. Само това избягва. Вижте после на клипа какво прави човек, то не може да избегне едно торнадо. Бати нуба. Ма все пак си го налее малък левел, то ти налее малък левел и ни пуска. Да, за сега съм 6 лева, би трябвало да ви пуска с малко по-слаби. Да холи да помогна на Миц. Не забравяй, че кюто на Исус е насилва с мичката. Знам. Хелп ми на мастер. Не. What? Що си пуснал Windows? За да не ме... това. За да не може Лиса да ме оцели. Той си сходи кюто на миньона. Ами аз не видях. Аз от боя не успях. Да, е, Валя. О, дигнах го. Ох, не мога да стакна. Добре, може ли да ми хелпнеш тъп мастър? Защото Чакай да върна че... Окей. вече ми писал с нубове, особено миналата игра на Раки, дето не я качвам, бати нубовете там, само краеват, като някакви бебета. Варо, я виж тука. Не ларвай, просто отиди там. Да, бе. Така, скри се. Скри се там просто. Аз се рековам, защото... Като котка съм. Да. Чакай. Като ренгър. Сега ще видите ви. Би трябвало да се чувате, защото... Би трябвало и вие да се чувате. Опа, аз забравих изключа това звука на лигата. Нищо, надявам се да сте ме чували. Аз съм усилил до края. Но, да. Изключвам всичко, за да не се чувам. Значи да се чувам. Тук. Давай, фоксни калиста, Валя. Ако мога да я хулкнеш. Калисто. Окей. Да. Ма гледай тебе да не те хулкнат. Добре, хора, сега би трябвало да чувате само мен. Да. Боже! Опа. Вие си гледате. Да. Сега си купим бутушки и отиваме, защото този мастър му трябва помощ. Я да видим вие какво правите. Няма мана! Вот. Може да го убиеш, ако имаше мана. Знам. Ми да дойде да ти хепна. Ето, аз съм много далеч. Няма смисъл. Няма, не, стой тук. Би трябвало да ти, щом... Тя си теланци. Точи. Да. Би трябвало, щом си с слушалки и ние се чуваме с Виктор в миналия клип, значи би трябвало и вие да се чувате в момента. Да. Между другото с това мастер и лебонг си теланци. То се вижда. Чата. Ето сега пак няма ми пропусне торнадото. Гледай. Пропуснал. Между другото, внимавай от джунгърната, че той ти бие повече демидж. Гледай, по този си бил още веднага. Бати. Верно е нуб. И нищо не Давай, хукни го, ще много хукна. Добре, от... Този, който не е играл Ясу, не знае, че аз имам шилд и той си наби улта за нищо. Виж на клипа, просто не ми свали нищо, просто той си наби улта само. Нищо не направи. Чакай, че бях наказан и не съм свикнал да се дърфе. Вау, той и аз бях сама. Here three number of Edinas. English Pawasa and I am
2, Опа. 0. Махам. What the... Аз се реком, гледам топ ли, не знаеш ли как кръвта ми намаля. Ма ти умря ли? Хора, Не. малко може да лагва, но... Сори. На мен не ми лагва. На мен, ти си на компютър, аз съм на лаптоп. Разлика има. Ама Защо си човек, купи бутушки? ами защото... Събира за Static Shift. Да, аз това ще правя, чакам просто да дойде това, защото вече я мулти, мога да го разкръта само като им порнали. А и трябва да има малко демидж поне. А бутушките също трябва. Им трябва Защото не сме се пуска, когато е на full health. Трябва да чакаш да е на по-малко health. да знам. От това, което е в момента, защото той е танкъв и почти нищо няма да може да Човек, направи. аз си го полквам с турналото. Както виждаш. Леко в полека ще му сваля хелта. Няма къде да бега. Валя! Мати, да ми това почва мен да ме бие. Ма това да ме остава да стаквам, бе, човек, това само... Ти сам веднага трябва да дойде, ти са трябва да се рековаш вече. Точно! Защото той там седи, там и... Само мен чака. Чакай! Ще е блицкранк. Ето, вече стакването ми си свърши. Аха, са ще виж ти. Са ще полкнем. Хей! Але, това си набил ута, бе. Браво на тебе, че си бил, че знаеш как си биш ута. Окей, everyday. Как не си успя да си набия торната, бе? Не. Защото си има кулдаун на самото Но! О, Па! Ами е на умиране хора, поне няма да съм бебе и да му стилвам. Страх Ще напиша ме! просто. Няма съм бебе да Имам пиша телепорт, стил. спокойно, Вало. После ще Страх пиша ме! и това. Ще ми хъкнеш ли за блю? Хора, Добре. значи ние сме локалистата е 3-0, ти си 2-0, мастър е 2-0, защото аз му помогнах хем 2 асиста. Мисля да ходя на мид да убия Z. Не го може. Не го убиха. А, да, те го пик. Две умирания има. Давай, бия съм тук. Сериозно бе. Нищо, това много ме дразни. Поне има... Ости го вече го мога. Мерси. едно. Аз си стаквам за всеки случай. SS? Това мастъра с телепорт. Окей. Се снимайте. Аз чакам джунгъла да дойде да ганква на бот, на топ пак. Топ. Да кулдаун. И... Ела, Душички! и за малко. Ех, души. Души. Той Все едно- човек билда се правилно, значи явно знае как се играе. Какво? Билда се правилно, ама знае как се играе явно. Аз ще сложа един лайк тук да виждам. О, ние отиваме за Z човек. Не, моля се! Вече се е страх тебе. Като видиш... Не се рекорди. Ела. Вече трябва да имам. О, хилоли. And Sarah the Garen, just look at that healing. He's... О, хора, вижте как му се измъкнах за малко да му избягам. Ако имах торнадо, щях да го убия, ама... Кализиста, ама не знам как. Това е много смътно, бе. Чайте да вие колко часа. 3 часа. Не са да правя тук. Този клип, който ще снимам на минигеймс, мисля утре да го кача. Аз днеска ще го кача. Ама аз ще кача това на лига днес. Това е достатъчно за сега. Ще аз не съм на компютър да ми се качва за половин час. Ета. Сега в момента този клип ще е поне 30-40 и няколко минути и докато се качи ще стане... Нищо, гадже. Дай са полито. Аз ще ви помогна. Нямам хук. Нали може? Да, бе. Имам торна. Имам лут, така че искам да си отмъста на Лито, че много че много ме дразни. Нека само Айде си да скочи, видя. де. О, много лагва. Което не ми харесва. Nope. Уш. Оп.
Оп, аз так. Оп, защо убих? Защо? Та ти си яде. Не съм на деце! Тогава защо си нещо в ролята на деце? Еми защото ми взеха мид. Лебланка го взе. По принцип, дали искаше да ходи мид после Лебланка? Не, той искаше, той ти искаше, аз в начало си исках да ходя топ. Добре. Сега трябва да го убием тя. Оксо ме калиста. Добре, ама то блиц ще ни грабне. Имам чувство, че ще трябва да грабва. Аз ще мога да ти дам фенер. Фак! Видяхте ли как бях? Леле. О, боже мой, какво сте направили тук, бе? Нищо не сме направили, какво? 6-1. И то нашия джунгла, като не ганква на бут, аз какво да го правя? Фак, верно. Та ние нямаме джунгла. Имаме мастър. Мастър е джунгла. Не е джунгла, бе. Няма смайт. Искам пак да дойде да помогне. Да, ма, пак не е джунгла. Аз отивам пак да помогна. STFU Master and Help. Същото ще го напиша и И аз. тук се мъчиме, той... Не дей. Няма бе, аз няма скачам. Еп съм, идвам. Жив съм. Само Калистата е много добра, енемито. Да, аз знам, много ме страх като игра срещу Калиста. ох, Хуквай я. да. Изчисти миньоните ти. Лекно с тук. What? Давайте, давайте. Елате тук, бе, и то се хвана. Упс. Сериозно. Нищо да е. И на мен ми се така един. Така, за Twin давай взимай го. Нас бе стигнат с флеша. Сори, че ви взех кила, ама... Нищо да. Аз... Аз О, ти- лито. Аз ако го исках, щях да си го взема. Както този. Да, добре. Поне за сега не е лош скора. Мисля, 1-3 не е чак толкова добре, но... Аз трябва да си възвърна скилове, че да губих малко. Аз съм 4-2. Аз съм 2-4-5. Тук има някой. Чакай да върна Дрейк, че мога да го правя. Той няма Дрейк. Той е мъртв. Те ли го Да. направи? Z. Те има 2 Дрейка. Бягате? Bait, mate. Изграбил балузен. Що имаш блю? Ела да ми помогнеш за блю, Валю. Сори, аз без искам съм го взел явно. Нищо. Аз го взех, защото Z имаше блю. Да. Аз само И то ще... взе се в моят Аз блуба. ще си стакна само. Да. И още веднъж за торнадо. Ей, бе! Ето бе, споко. Стига, Валю, Макс. Добре. И оцели гром. Даш. W даш. Даш. Смах. О, да бе, да. Беги, Ти даш, ама ще умреш. Да знам. О, беге. Не мога. Тогава няма ти да дам повече. Човек в момента не мога, там се скриха в раста. Не мога. Аз се рекувам за... Маре да ги убиеме. стати. Аз не мога. Вече на то. Да, ти имаш хванат. Аз съм сквиши в момента. Те ме взимат на... Моля те, не! Може да не крещиш така, защото се чува гадно тук. Идвам, то ти споко. Имам и удаж. Може да ги утна и двамата, ако нали ги оцеля. Maybe I'll try. Ето тук съм. These guys. Какво да направя като си тук? О, имам шилд. О, супер. Ей, да, ми свали шилда. Имаш Window. Да. О, за малко. Так, защо влизат? Бати гадните. Аз си махам тук. Ма дефай кулата, бе. Прави нещо. Биги. Не мога. Еми, опитай се. Еми... Не, оставай да ни пъшнат кулата. Вече мога да ги хлупнеш валя тук. Ти да не си мислиш, че хука ми минава през миньони? Колко пъти ще ви повтаряме, хора? Не се научихте, значи. Валя, ще умреш, Денис. Аз не видях хелта си. Хора, тази игра не е загубена, не го казвам, но просто трябва да се стегнем. Нашия тим... Аз... Значи, ако
Ако мастър не ми беше вземал киловете, това нямаше да стане 100%. Защото е 4-2, а аз съм 4. Той ми за киловете. Ми трябва повече армор. Значи вижте хора, той е 4-2, аз съм 2-4. Смятайте. Ого. О! О! Това е човек, мой да е убиец. Так, Калиста, какво прави, бе? Идвам. On the way. Хора, трябва ми да нещо да I'm стакна. dead. Трябва ми нещо да стакна. Не, по-скоро това. Мале. Не, по-скоро Оу. зомби. Много късно беше. Късно, да. Но за малко. Оу, човек трябва да се пази. Ай! Значи аз цъкам тука, то ми отива тука. Ми да, той и торнадото така става, не Ма знам. дефайте тауъра, де! Не я оставайте да го отпушва така. Ами то... Така. Ама, Денис, ти можеш да утнеш. Да, ама не видях. Значи като има една така прекъсната линия, Знам. това означава, че му се Знам, не просто не видях. Бягай, Денис! Хора... Пати. Ох. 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 Ох, само. Дизедос. Де става долу. Нуб тим, какво нуб тим, бе? Ела, помогни, бе. Аз мисля как да си намаля чата. Мисля да си го намаля да не ми се вижда. Къде разум? Може би това? Чакай, го на малко. Не. Мастера пише нуб тим, ама си седи само на топа, не помага. Остави го, нека да прави. Потиска. Той е идиот, не е ние. Добре. Упсис. Защо, бе, Валю? Ето и така. На тебе не ти трябва такива, нали знаеш? Да, знам. Еми тогава. Що си пускаш уидола? По навик. Лито е на топ и пуш. Хора, явно тази игра е загубена, но ще я кача се пак да видите как се... Да видите малко лига, защото само Майнкрафт е малко тъпо и скоро на Евротрък симулатора, ако някой не знае какво е, не. Ако някой не знае какво е... Заради мен ли ще играеш в Трък Симулатор? Да, защото е як. Аз ти гледам поредицата. Днеска ще качвам втори епизод. Не Евротрък Симулатор. Ами чакам те. На Лига качвам по-често, защото по-забавна игра. Да, на лига между другото е по-забавна, на Евротрък само караш. Само гледате как карам. Ама Затова през 2 дена или през един ще има по един или по 2 епизода на Евротрък Симулатор на ден, така че спокойно. Хора, съм много скуши, бати. Мен мога ме вземат много лесно. Имам 60 армор. Сериозно ли, бе? Да, бой. Мале... Не, ще има. Рън! Хора, идвам. Чакай само да стъкна. Въпреки, че то няма да се напази. Тук един час се влача, бе! What the fuck? Един Това час се ти влача. бягай за живота си. Аз идвам. Ще умреш. What the fuck? Много съм бавен. Нищо. Сега си взимам това. За так damage. И бум. Master, you stay only top. Умира. Аре бе, това... сега ще ми го вземе мастера. Това ще ми го вземе. What the... What? Сериозно. Аз сега да я хукна. Уау. Кога ни пъшнаха Nexus? Другата кода. Аре, ходи, бе! Де, аз цъкам на входа, то седи на едно място. Ами малко лагва. Аз имам 56 FPS в клипа. 48. Аз по принцип си имам 100, ама късака снимам. И Аз то- имам 100, докато снимам.
Еми да, ти си на компютър. И то И какво геймърски. това? Геймърски. Моят лаптоп не е направен за геймърски. Моя лаптоп е за Аре. игра. Това топ е за работа. Да, не бъркай се. Ох, стакнах. Добре. Мога да ги дигна. О, пич. Няма да ги дигна. Не, сама срещу толкова скача, не мога да го разбера. Бай. Сори. Защитих сте до някъде. Трябва да видиш такива как Кеко беше те дръпнаха изведнъж. Някой, къде ходиш бе? Ела веднага тук. Много яко те дръпна. What the fuck? Да, много яко да умираш. То е ясно, че ще загубим. Така ли, Денис, не знае. Яко е да загубиш, да. Загубата е като Виктори, но по-малко. Казах, че е така. ясно, че ще загубим, не че е яко да загубиш. И това беше от мен, хора. Чао! Надявам се ви харесвах. Поне това се надявам. Окей. Хора, и аз съм същия. Надявам се клипът да ви хареса. Ако така, моля, се абонирате. И... до скоро! Сега, Денис, ти няма да играеш, че да го качваш, нали?